И хора, сега ще играем пик. Тук е Алекс, Ники Къскот и Митко. Долу е Фелипс, ама той няма да играе. И да, сега и да, и камо да се хартия. Раз, два, три. Всичко. Раз, два, три. Чай, маха се, така. Раз, два, три. Окей. Раз, два, три. И хора, значи аз съм първи, Ники е втори, Алекс е трети и Митко е четвърти. И сега направо слагам си го на каската и почвам. Ма играем с навсякъде, му вие? Да, играем тук сме съветска, да. И хора, сега слагам каската, его Митко. Аз съм първи и показвам Кики. Нали чил? Ето Кики е чил. Да, Его Фелпс, барспин. Фелпс е най-добрият. Барспин, дай Фелипс. Опа! Прави флип. Хюп. Окей, киклес. Барспин. Фелипс, барспин. О, не този лейт барспин. Сега Митко. Сетна Кики. Айде ще гледам да го стъпа. Добре ли си? Яко ли беше това? Да, мъжета. Ти някакси много отзад, ти беше киклес и ти го Дай барспин. Това беше мега якия пел. Аре, Алекс, паш. О, first try. Хювип. По-добър от мен. Его Фелип тук. Кой сега, Митко ли? Направи някакво. Не, един опит имаш. Ще караме с 30. Не, аз не с 3. Просто с два опита играем, Йоу, барспин. И той го съпи, така ще няма пука. Rewind Кики. Аз съм единствено, който трябва да стъпи. Ай, Ники. Ара. Ники има буква. Пик или скулт последно играеме? Пик или скулт? По-добре ще е скулт. Окей, направо скулт играеме. Го Фелип тук. Сега Ники показва, Ники, какво ще показваш? Ми се стара да чил, ще гледам да дадеш киклес. Окей. Барспин. Ама не киклес ми е по-лесно. Аз съм на пейк. След на киклес добъл някой. Добре, какво сетваш? Окей, Анес киклес. Добре, кой сега сетва? Окей, Алекс сетва. Аз трябва да стъпих преди малко, не знам дали ми видя. Ники фел на трипел за тия, които не видя. Аз не мога релайн киклес. Снимаш ли това? Да, айде. Релайн киклес. Не разбрах дори какво сетва. Окей, Мит сетва. Трябваше да играем чил, знам дали знаеш. Абе, чил е киклес за мен. Аз го правя на загрявка. Whip butter, окей. Това ще имам по-голям шанс да го стъпа. Ето тука или ето тука. Да, е така. Окей, аз съм... Аре, ти можеш whip butter, whip butter. Аре. Мога? Да. Окей, аре. Окей. Нюлерн? Може аз? Не ми е Нюлерн. Кой е сега? Аз съм. Окей, сега е Ники. Ставих скутера. Аре. Всички трябва и вътре. Ама аз не го мога.
набърдо. Ама аз Окей. много надолу. Аре, Алекс. Аре, Алекс, тя. Това беше мега лесното. Много лесно стана уипът. Да. Ура! Скетчи, дай на пара са. Не, бътър whip е по-гаден. Чува. Не, чул. Whip бътър е по-нечу, На- whip бътър е по-хард. Окей, стъпи го, баш. Беше парта киклес, много си говорна киклес. Това между другото беше ценен да разтъпна. Това ми е, винаги се играем с киклес и брай whip е бътър. Сега ти си яди. Аз ли съм пак? Да. Окей. Ето тук ще си, защото е широко, нали? И двете са лесни. Какво става? Брай дабъл, брай дабъл. Брай дъбъл. Брай дабъл е по-яко, Брай ама дабъл е стани. Тук ще трябва да станеш. Аз вчера го търна. Чувай, вие ме мразите май. Вие сте нещо срещу мене. Никола, ти си. Окей, кой? Така. Какво правя? Аз не знам какво правя. Ами, Някакъв- кой сега, значи митото? Страните Не, не, аз съм. чай, ти си, окей. Еми, ще спром хил киклес whip. Кюк, окей. Како стане, стане. Се надявам. Аре. Аз съм седнал. Окей. Това ми е юдър на яр. Това съм го стъпвал 3 пъти на ер, сигурно. Айде, аз съм. Окей. Това беше unexpected, ма. Дай ми чукче, че не. Хил, кик и whip, Ники сетна. Това трябва много. Нали беше чил, бе, Ники? Да, верно. Не, това не беше чул. Мо пробвам да лъпя. Аз ще метна в леер. Той... И той не го може. Окей, сега Алекс. Аре, аре. Той не го Или ти... Тата ми е юдър. Не, аз ще пробвам да дам ер. Играме глупо. Карайте, аз заиграх на Опа. Не успя след... Аре. Не ми кажа, че вдига ер. Не. Окей, сега го лепвам. това ти е. Окей, ама аре, някак мен сега ме снима. Аз съм с мит. Окей, Да. Имам още два опита. окей. Верно ли? Ще използваш ли рибейт? Аз съм буква, не. Окей. С най-готиния инстаграм. Правиш ли го? Абе, забравихте да скайте инстаграмите. Скажи инстаграма. By the way, аз съм @nikola.kadonascoot. Кажи си инстаграма. Долна Кирилов. Алекс долу на Динков. И аз кажи инстаграма, Фелипс. Боби долу Пенев. Инстаграм. Ясно. Аре, Алекс, дай. Петка Азриан. Да. Nah, man, what the fuck, man? What the fuck? Какво е това, бе, брат? Тут ли си? Зето това говори, бе. What the fuck? Nah, man. Я кажете сирене. Не, бе, брат, ти прътна. Сирене. Сирене. Не, брат. Кой ги пусна тия хора навънка, бе? Кой е пуснал таз навънка, бе? Какво? Добра. Лесно е между другото от пекта. Майко, Мога да го направя. съм много готин. Трябва да е другата страна за малко. Стой. Отиваме от другата страна, защото ще камера снимат митото. Чай, че се пазва, бе. Опа, с чай.
Не е страшен пекта, бе. I can probably do it. Опа! Ще му пипна това. Я дай Ери, дай Ери! Пипна гумата. Че? Верно, бе. Не сега. Опа, я снимай ме. Не му пипна, но... Ти му бутна. Ама не е верно, много леко пипай, защото... Това беше леко, е така беше. Е така, опа. Ама да, пипай много леко. И пипай по-отзад. Пипнах ли те силно? Кой сетва? Аз съм, ама искам да направя. Аз съм СК, ти какво си? Каква буква? С. Мите, какво си? С, не хиклес. Киклес не стъпи. Стъпи го, Ще да правя. Просто да го въртнеш под краката най-лесно така. Да, знам. Това не реши ми люлям. На мен. А, не. Накрая ще го... Ето го. Син iPhone 12 Pro Max. Ето. Slow paper от Дубай. Слава на Бога! Това не го мога просто. Алекс, давай, ти си. Аре, бро. Утре студио, пак видео. Цяло. Някой път може да има закъснение, но със сигурност ще има по около 2 пъти на седмица. Нека такива. Той не заслужава... Не го мога. Бог. Добре, аз това ще го сетна. Не важи. Ей, всички ще насерят тега. Той какво прави? Брат. Барси. Не, брат, няма. Не може. Не важиш. СКО и аз. Бата и неща. Не, просто искам да правя бар. Утли Алекс, си. ще правиш ли бар? СКО. Пустай малко криската. Кой ще ти прави то? Забил ли глава? Ето бар. Да, тъй. Стъпи. Правиш ли? Аре, бар брай. Какво? Да, скутера. Кой колко букви е? Тисъко. Бар. Киклес. Да, това няма. Мислиш, че ще падне, брат. Правиш ли? Когато зазата хитне малко по-силно. Дай, Алекс. Какво сега става с тебе, Ники? Много ме болят колената, сигурно ще отивам за бързан растеж и ще прекарам. За днес къде. Добре, значи Ники квитва скута с букви СКО. И оставаме само Митко, който дека не знам как му държи, който трябва сигурно с капче да се лепи. Алекс и аз там. Аз съм СКО, Алекс, какви букви си? СК. СКО сигурно. Не, СК, не направи бар. Давай. Съско, защото... Бар. Брела Киклес, Барбар и Хю Киклесуй. Да. Аре, давай. Аз съм Добре. Окей. Кой показва това? Това е фулхилт. Да. Криската пича е семейен приятел на Господ.
стартера му тежи колкото Opel Astra. И го прави. Не бе, не Opel Astra, Opel Astra. Той е гей. Няма го правя. Аз ще го Това направя. Опо бар брай или нормален бар брай? Той прави Опо бар. Качвай си направо сега, давай. Ама и нормален. Тук се качва да е. Не искам попам, че имам някаква мускул. Ще правиш. Това е най-добрия Apex, тук с чертите да не е бокснат, не знам. Най-велико изглежда. Той това в иска принцип, Да. Това според мен е най-готината. Това, чак. ако все още карам като порасна, В принцип, кой е най-хубавия... Алекс, ти ще си правиш ли панда? Да. И Алекс ще статуира Това е панда. най-хубавия Apex. То какъв е? Тиркуазен, Angus Hughes, аз искам такъв. Това колко пари е? Това. Не се вярва в сатаната, сатаната е нещо лошо. Нали така? И бе, последните в YouTube, Instagram и TikTok. Толкова му е. Абе, аз мисля да спираме с култа като цяло. Аз тръгвам, чао. Митко си тръгва. Алекс, ти спираш ли с култа? Значи аз победих, защото аз съм СКО, Митко е СК, Ники квитна, както и Митко квитна, Алекс беше СК двойно О. И така, хора, това беше от днес. И най-вероятно утре ще снимаме от студи. И да.